10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Как е момичето? Тя е готова. Ти ще бъдеш първият човек в историята на човечеството, който ще премине от човешко тяло към напълно синтетично изкуствено тяло. Защото съм специална. Точно така. Ти си много, много специална. Имаме паднал космически кораб. Искам това, което е на този кораб. Можем да го направим. Ние сме бързи, силни сме, не се чупим. Все едно е зоопарк, но животните са избягали. Този кораб е събрал 5 различни форми на живот от най-тъмните кътчета на Вселената. Чудовища! Инвазивни видове. Хищни. Ако не ги заключим, ще е твърде късно.